костную систему у здрава, у сильного мускула всешкода. Вече от това идва разлика за предназначение. Жена не предназначена към тяжелые физические нагрузки, ако не взимала предмет фитерскую, да правим, кроме за живота, за всички мнения. И когато ние с вас разглеждаме, значит, нормално жена да бъде по-слаба. Нормално мъже да се занимават с работа, който физически требуват повече усилия, нормално жена да прилага това на раменето на мъж, на своя мъж. Значит, от тук върви и разлика поведенческа в инстинкта. Инстинкта, който е заложен в нас от рождение. На него да не инстинкта. Хайде да вспомним основни инстинкт. Каквото се появи? Добре, сега оставим. Майчевски инстинкт, добре, още. Самосъхранение. Как се появява? Продължение рода. Добре, продължение рода. Значи, днес ще говорим за сексуален инстинкт. Когато говорим за сексуален инстинкт, повече имаме предвид мотивация, който диктува определено поведение на мъже и на жени. Инстинкт, който се проявява не сами секс, защото поведение, което, когато има сексуален инстинкт, той диктува определено поведение, а целта, да, това е сексуалния, скажем так, акт или получение удовлетворение. Есть, ако взимаме мъж, в негова инстинкта заложена агресивност. Вот взимаме с вас един инстинкт, бъдем територия, да затваряме своята територия. Кажем, когато в къща, да всички нас свойствено, всеки един от нас в къща своята и иска да огради с ограда. Ние, да, устраиваме една ограда. Защо? За да определя собствена територия. Ние метим територия, като кучница метим в живота. Има такава наука, етология, която изучава животински инстинкт и проявление на човека. По същия начин ние с вас пазим своята територия, не позволяваме някой виза, да, и прави нещо, което ние не искаме да правим. Значит, инстинкт – сексуално поведение. В него заложена агресивност. Агресивност и сексуалност вървят заедно. Затова мъжа, кажем, колко мъж по-сексуален, честен, по-сексуален, по-сексуален и по-агресивност. Това, което искам първо да започна, да вече разбирам, че започвам да говоря нещо, от сякаш да обучавам, но още не хвърли тук проблема, задачки, с които ви дошли. Какво се нуждава? Давайте так, започваме за любов, да? Вие казали за любов. Вот тук стартирам. Женская и мужская любовь абсолютно различны. Жена търси эмоционально чувство. За мужа любовь означала совершенно друга. Не, не само секс. Не само секс. Когато мъж търси любовь, първо имаме и различни проявления. Вие търсите от мужа чувства, а той ви дава друго проявление на любов. Как мъже проявяват своята любов? Точно. Първо, там няколко проявления. Първо от тях грижовност. Аз ви казах първо, дори когато още на етапа на среща, първо той заявява своята принадлежност. Ваша принадлежност на него. То есть своето право, как да кажем, притяжание, така да кажем, право притяжание. Той, когато вие се срещате и около, може би, 2-3 месеца ходите на среща, това е вече време, когато ви излизате, може би ви посрещате някакво познатие, може би посрещате някакво там сътрудники, няма. И когато той ви представява или на своето приятие, мъж, който търси дългосрочно отношение, който си така, не искам дума сериозна, да? Но търси дългосрочно отношение с вас, той ви представя как на тези своите приятели. Аз така представявам? Жена. Добре, ние и двете, добре. Ако скажа, това е моята позната, там така и така, или това е Ирина.
Това е Марина, това е Наташа. Да? Значи по-скоро той не е заинтересован, когато той говори моята жена, моята възлюбленная, моята невеста, моята гадже, той показва своето право на вас и това е сигнал за всички другите мъже. Това е сигнал, че всички други мъже своето планово в отношение вас, своето интерес в отношение вас, своята хитра схема, която обикновено използва, забранено да използва. Всяко, що е повесил на вас една табличка, на която което написано забранено или затворено. Да? Влизано забранено. И други мъже, за тях това е сигнал. Защото всеки един мъж търси какво. Когато той проявява към вас някакъв интерес, това има една единствена цел. Какава? Тоест не трябва да се залъкаме, ако мъж флиртува с вас, ако мъж проявява към вас интерес, значи цел една. Това е винаги секс. Да. Точно така. Просто от тук нататък зависит от вас, от ваше поведение, как се развиват отношения дальше. Много се залъгвате, че наистина го интересуват вот... Те използват различни подходы. Мъж проявява към вас интерес. Но когато един човек сидит, скажем, мъжен ловцы. Ну, има рыболовы, има ловцы. Кто за кого-то сидит и ловит рыбу. Той способен часове сидеть абсолютно тихо. В ожидании. Часовые в очаквании сиди на мира. Но когда-то за почву да клюет. Клывет, да? То есть пит в адреналин. Вот тут, то есть и пробужда, только в него все включилось тип, за что-то клывет. И когда-то то есть важно, то я говорю, как ванну. И там, скажем, одна рыбка. А вот там буклук, то какой правильный стази буклук? То я говорю, что брат. Да, горло. Ако там рыбка също гледа, ако маленькая рыбка, ничто не може да направиш такава рыбка, хвърлиш. Ако много хубава рыба, зависи, да, той за какво ще я използва. Може би той ще я донесе вкъща и ще я изъде. Може би той тази рыба просто ще сложи като трофей, ще направи няколко снимки с този прекрасен трофей, ще поиграе и после едно. Какво да правя? Може би да ще даде на някого. Значи, отношение на мужа към жена се формира от момента на запознанство. И зависи тези отношения. Той ви хвърли просто като рыбка, който не му трябва, или той ги хвана, като би хванал златна рыбка, да? С която иска да оставя в своята къща и да живее с нея цялата си живот. Има такива, които изменяват, но това не означава, че изневяват, но не означава, че не искат да живеят с една жена цял живот. Кажем, изневяра за мъж, който се намира в високо ниво положение бизнеса, власти и друго и друго, на определен период, на определен етап живота това случва почти со всеки. Просто впоследствии те са система ценностей, когато перестраивается, но тук зависит от жена, която рядом с тях. На този момент, ако тя е мудра и умна и преживявали и преминали, после той знае с какво му може би угрожает заплаха. С каква заплаха има, да? Какво губит, ако тя ще го хвана? Губит, допустим. Ну, по-късно ще дойдем до тази тематика, но изневяват почти всички. Не изневяват само тези, които притежават ниска сексуалност. Такива са около, има около 10-15, може би, процента, по-малко дали, по-малко. Господин Лърбеков изучавал такива мъже, вярни мъж. И за него, за господина Лърбеков, това е как? Уникум, който необходимо да изучаваш. Оказва се, че този мъж спи със своята жена, със своята една жена, един път в 2 месеца, един път в 3 месеца.
там ходит, да, налево на десну. Давай покачаем. Да. Значит, не врештамося там какого. Как може проявити свою та любов? Перво. Да? Престой заявляла, указывала свою права. Другу твой грижен на вас.